Самостоятелната изложба «Хиляди лица, една армия» беше открита в Музея на фотографията и съвременните визуални изкуства. На откриването присъстваха военнослужащи от 61-ва Стрямска механизирана бригада, воден лично от новия началник генерал Маргарит Михайлов. Експозицията представя портретни фотографии, проследяващи мигове от службата на военнослужащи, отделника и празника им, уловени от обектива на Вяра Йовева от 2013 година до днес. Включени са портретни и художествени фотографии, отразени със събития, военни ритуали и церемонии, свързани с дейността на Министерството на отбраната и Българската армия. Бяха няколко учения, едно след друго, на морска тема, на сухопътна, и бяхме на Ново село. И се развива действие. Аз не решавам да не хода на вишката на високото, да съм на асфалта. Решавам да бъда долу, на ниското, където е прахта и тревата. И по едно време отляво танк, отгоре хеликоптер. И си викам, леле, какво става? Обаче пък стана много красиво. Гледах през визиора, защото се нагълтах с много прах, с много пясък. И си викам, не съжалявам, дано само да оцелея, да не стане някой камък, нещо, не да удари мене, да удари техниката. Йовева от 2011 година работи като военен фотограф в Министерство на отбраната, като започва професионалния си път като фоторепортер във вестник Българска армия. Била е автор на корици в списание Български войн, по-късно продължава като фотограф в едно електронно издание. Тя е първата жена фотограф в Министерство на отбраната, която лавя с обектива си много емоции в иначе суровия армейски свят. Награждавана е многократно заслуги от министъра и началника на отбраната. Изложбата «Хиляди лица, една армия» е организирана през 2017 година по повод празника на Българската армия 6 май. Фотографиите на Вяра Йовева могат да бъдат разгледани до края на месец март в Казанлъшкия културен институт.